Какво искаш сега? Аз ще върнем. Ето е щастливата домакиня. Може ли нещо да не правиш? Защо ми лича? Айде малко по-сериозно. Това клипче ще го пратим във Варна. Я да види какво става тук през балкона. Не бягайте отдолу. Не бягайте отдолу. Колко виждаме ли след това, за да бягате отдолу? Съвете идея с вас. Не се вижда, но колкото се вижда си. По-далече, по-далече, по-далече. Ми дай му звук, какво се виждаш? Не мога да видя цялата в цяло. Тук има мялна машина. Тук е пералнята. Това е космическата фурна с плот, малко мърсотийка има на него. Това е един хладилник, дето още не сме го пуснали. Тук живот и здраве ще има климатик след време. Тук госпожа Попова е аранжирала тази стая. Това е щастливата. Какво се хилиш? Я да видим нататък какво е положението. Така. Това го снимахме вече. Има си бойлер. Близките 2 години ще сме на бойлер. Ето е и банята. Миленче, демонстрира ли какви работи има в тази баня? Какви работи? Таблики? Какво да знам? Следваш кабината с хидромасажните работи. Те трябва по някакъв начин да се изключат, защото вие ще опустошите бойлера с това нещо. Я да видим сега. Заветната детска стая. Тук в тази детска стая има тук 2 големи торби. Едната е на Мимито, другата е на Любито. И малко друг багаж. Тук има едно гардеробче. Тук има едно легалце. Тук има едни стълбички. Цък, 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 цък. И още едно легалце. А тук под легалцето има шкафченце. Я да видим какво има от другата страна. Тук има някакво масичка. Това за... Миленче, това за телевизор ли е това? Предобри заслуги ще им сложим тук телевизор с... Тук гардеробче друго. Как Jetix, бе?
И Jetix ли ще има? И GTX, да. И Е, тераска. и тераска. Лолито Ама иска. тя на тераската сега в момента, я да ми сега... Не ми че излез на тераската да видим какво става. Лолито иска тераска, бе. Не Иска. мога да отворя. Мога. Ето е тераска. Така, тук има още малко багаж. Я да видим дали от другата страна може да се влезе. Я да видим сега тук. Я да видим какво се вижда от тая тераска. Тук се виждат разни път, който ще става улица. А ето там, е това там е на мама магазина, дето сега го строят. Тук какво има? Тераска. И оп, се влиза на мама и татко. Спалнята, гардероб си имат. Я да видим от тази страна. И ето тук коридора, пак банята. Я ще да видим сега по-хубаво тая спалня. Тук много течение става, Тук мама ще браузва в интернет. Тук може би ще има телевизор. И те вратите сами се затварят. Тук всичко автоматично в този апартамент. Тук имат разни шкафчета. А пък и там отгоре е лампичка. Цък. Ето тук светнаха лампички. Така е. На мама и татко спалната има лампичка. Това е.